В момента, в който опиташ гурменица и веднага ти се иска да отидеш на село. Да заровиш пръсти в плодородната земя, дето ги раждат тия прекрасни зеленчуци. Да чуеш звънците на овцете и мученето на говедата. Къде караш, бе? Да се качиш на хълма, да изпълниш дробове с чистия селски въздух и да извикаш с цяло гърло ехо. Кво викаш, бе? Гурменица. За всички, които си нямат цел.